Има ли дръскотини? Какво е решението? X-Pro Автолак. Започвам с обезмаслителя, като той ни показва коя част от дръскотините ще бъде заличена. В случая виждате резултати, които ще постигне лака. Запърсваме, за да видите, че това не са дръскотини от тебишир, както някои от коментиращите се изцепват. Така, забърсте добре. И сега ще лакираме и ще видите какъв ще бъде резултата. Така идва и реда на X-Pro Автолак, с който ще премахнем всички тези дръскотини, освен там, където няма боя. За целта напоявате обилно апликатора, с който ще работим. Ето, и започваме работа. Обърнете внимание за какво става въпрос. Въпреки тежките дръскотини, X-Pro Lak се справя с тях добре. X-Pro. Виждате какви са резултатите. Това го правим с цел да видите по какви горе-долу дръскотини може да работите. А защо го правим по коли, които са ударени и така нататък, изоставени? Няма как да покажем възможността на продукта на коли, които са в перфектно състояние. Ето виждате и как премахнахме и дръскотините, финните. Ето резултата. Въпреки това, въпреки смляния детайл, може да кажем, че постигнахме много добри резултати. Нека отбележим, че X-Pro не китосва, не боядисва и не изправя тенекии. Неговото действие е единствено и само да лакира.